Здравейте, приятели! С мелници Мила можем да смиламе много зърна и днес искам да покажа как се смила киноа. Това е любимата ни супер храна. Киноата е дребно семенце, така че сме готови да я смелим наведнъж. Предварително ни е настроена мелницата на възможно най-финно брашно. Пускаме да видим как се получава брашното. Чудесна работа. За кратко време смляхме свежо и ароматно брашно от киноа. Ето вижте колко е финно, като пудра захар. Бъдете здрави и до скоро!